изминало. Няма. Блок CMS. Труден. Блок CMS. На мен ми е неудобно. Това не го очаквам. Труден CMS за блок. CMS за хора. Труден CMS за блок. Това са първите три да бъдам. Добре, значи се на добро начало. Само нещо е сумно от мен. Първият проект с Drupal през 2007 година. Всъщност тогава исках да направя кариерен сайт с конфигурация без да програмирам. Опитах WordPress, опитах Drupal, опитах Joomla, опитах Type3 и няколко други CMS. И реално Drupal ми даде основата, с която да му бъда верен и до ден днешен. Все пак в днешно време съчетавам нещата, т.е. правя и Drupal сайтове за по-големи проекти и клиенти. Но WordPress винаги остава за мен един добър вариант за това, когато искам да направя проектите бързо. Затова сметахме за добре, че мога да направя едно сравнение и да ви разкрия моята гледна точка. Кога е подходящо да изберете Drupal и кога е подходящо да изберете WordPress. Така, и за мечтата ми, иска ми се след няколко години всички да харесват Drupal, колкото и да е по-труден от WordPress, реално погледнато. И всички да печелят с Drupal, защото в Drupal има много потенциал, който се надявам вие да откриете след конференцията, ако не сте го намерили за сега. Няколко, как се казва? Да, преди да започна няколко неща да ги приемем на готово. Нека да приемем, че двете системи не са конкуренция. Колкото винаги единия да каже WordPress, ама аз ползвам Drupal. Нека да приемем, че няма конкуренция. Те по-скоро се попълват в различни пазари. Нека също така покажем, че всъщност и с двете системи правим сайтове. И двете системи ни правят живота по-лесен и веб по-хубав. Тоест, и с двете ще постигнем почти едни и същи цели, в зависимост от стратегията, която приемем. И не на последно място, нещо, което малко програмисти осъзнавате, че и WordPress, и Drupal са такъв тип системи, които буквално може да ги съблечете и да не се знаят, че това е WordPress и Drupal. И две системи са не само Content Management системи, но и фреймворци, с които можете да използвате готовите функционалности. Да постигнете реално проекти, които да изглеждат по такъв начин и да работят по такъв начин, че дори и редакторите да не знаят, че това са WordPress и Drupal. Съответно, и двете са независими от това какво лежи отдолу. Преди началото на проекта и в двата случая трябва да работим с клиента до такава степен, че ни е тотално ясно какво има нужда той. И в презентацията, която ще споделя в групата след малко, съм дал линк към една статия на бизнес-онер, който ползва WordPress като система номер едно дълги години. И с две думи разказва как когато продава WordPress като готов продукт, много рядко стига до сериозни проекти и сериозни бюджети с клиентите. Обаче в момента, в който всъщност той спира да продава WordPress като готов продукт, а по-скоро започва да задава въпроси на клиента, с които да разбере дали клиентът всъщност има нужда от примерно новини или статии, дали има нужда от едно или друго, тогава името WordPress остава отстрани и бюджетите растат. И ако сте WordPress програмист, може би ще се видите в тази ситуация, че имате идея. Обаче, ако сте Drupal програмист, най-вероятно това ще ви звучи вече познато. Защото в случая, когато ползваме Drupal като система, като основа, ние неминуемо питаме въпросите, които уточняват каква е целта на проекта, какво ще прави този проект. И за това нещо малко по-късно ще разберете защо Drupal е по-скъпата система от това. Продължаваме с фактите. И WordPress и Drupal са безплатни, лицензирани с отворен
лиценз GPL, т.е. може да правите каквото искате с тях, може да ползвате за комерциални или некомерциални цели, да ги модифицирате с вашите нужди и да връщате кода към общността. Проективни са да работят с Linux, Apache, MySQL и PHP. Т.е. в двата случая говорим за web технология, за web application. Т.е. това не са Microsoft технологии, а и в двата случая имаме web application. Имат големи общности и да отидете и на WordCamp и на Drupal Camp да отидете, ще видите много хора. Ще видите снимки с още повече хора в цял свят. В цял свят хората работят заедно, за без пари, за да направят системите по-добри. Както казахме, дават пълна свобода. И в двата случая, честно казано, могат да се направят много комплексни сайтове, ако знаете как да ги направите. С моята фирма преди няколко години, примерно, отправих нов нюз. И вчера, примерно, с участник от презентациите, т.е. участник в нашата презентация вчера, говорихме дали Drupal е подходящ за медиа уебсайт или WordPress. И честно казвам, в двата случая мога да ви дам, нали, примери за много стабилни големи сайтове. Просто в двата случая зависи как подходите. И в двата случая, независимо коя система изберете за ваш CMS, ваш предпочитан CMS, вие ще трябва да научите правилата как да програмирате. В едната е малко повече, в другата е по-малко. Но при всички положения не е фреймворк като Symfony или други такива. Той ще така се учи. Основните терми. Блок, виджет. Почти едно и също. Просто различна дума. Нот, пост. Едно и също нещо. Тип. Просто единичество съдържание. Нот тип, пост тип. Тоест, типа е едно и също нещо. Thin region widget area. И виждате, че рано погледнато, колкото и да се различават на такъв поглед като терминология, нещата като парадигми са почти едни и същи. В двата случая имате съдържание, което се обявлява, имате места, на които слагате съдържанието и в двата случая имате, нали, драг и дроп, наместване, нареждане, визуализиране според различни правила и това е. И няма как всъщност да бъде различно, защото говорим за контент менеджмент системи. Активността на WordPress е, че е много лесен за употреба. И честно казвам, съм изненадан, че чух, че е труден, значи има потенциал в труден да бъде по-лесен. В повечето случаи от край време WordPress е измислен да бъде така, че да го инсталирате за 5 минути и оттам нататък всичко да е готово и без. Докато в други случаи не е. Работи на готово, т.е. той е направен така, че да работи извън кутията, out of the box. Вадите го той работи, вече може да направите уебсайт, който да е напълно функционален, да изглежда добре и да върши работа. Лесно ли програмира? WordPress може просто да копи-пейснете една форма и тя ще работи. Докато в Drupal не може да копи-пейснете една форма и тя да работи. Трябва да ползвате друг. Което отива автоматично като недостатък, а ако една система или операционна система като Unix, примерно, ви дава много възможности, това означава, че ви дава и много поле за изява да правите глупости. Подходяща за блогове. И до ден днешен се забавлявам, когато примерно някой Project Manager ми каже, Project Manager в Холандия ми каже, продадохме WordPress като много скъп CMS, но в същото време в момента, в който трябва да пишеш код, дори името на сайта седи в обекта блок.info. Така, фиксиран администраторски панел, WordPress е това, което е. Той е много масен, готин, приятен за употреба, но той е такъв, какъвто е. Докато в Drupal може просто да се изключи и да се свири. И не на последно място, ще го засегнем в малко по-детайли, WordPress има наследство. Това е система, която не се е променила, кой знае колко много във времето, и се страхува от големите промени. Предимството на Drupal са, че има entities. Това е програмиране, обектно ориентирано програмиране с цъкане. Голяма гъвкавост. Може да го направите буквално от блок до портал за недвижими имоти, само за конфигурация. Най-новите технологии. Това е предимство и недостатък. Тоест, Drupal е общество, което не се страхува да възприеме най-новите технологии. Оттам идва недостатъка, че няма
чиста пътека за апдейт между 5 и 6 и 6 и 7, както и между 7 и 8. Това идва от факта, че група не се страхува да взима най-новите технологии. Също така не на последно място, единствено на група е, че с цъкане може да направите големи големи проекти. Защото сам по себе си група е готов за кешиване, архитектура и други подобни. За сметка на това е по-бавно, защото има доста механизми, които проверяват дали вашия код и вашата конфигурация са правилни. Да, и всъщност недостатък, който проистича също така от многото възможности е, че понякога се изгубвате в конфигурация, твърде много конфигурация. Така, сравнение на апито с една дума, Drupal е за програмисти, WordPress е за дизайнери. Ако имате как да не усвоите, направете го на Drupal. Имате страхотна архитектура, страхотни правила за писане на код и това е системата, която ще вземете, ако наистина искате да пишете качествен код. Винаги. Drupal е направен така, че да ви е приятно да пишете код в него. Ако се научите. Тези ключови думи няма да ги обяснявам в детайли, защото няма много време, но ако погледнете примерно Fortnite API, това е архитектура, с която буквално да напишете един масив, се прави форма. И с още един масив, с още една функция, примерно валидирате всичко. Entities са обектите, които може да правите с програмиране. Views е нещото PHP MyAdmin с много хубав интерфейс, който може да правите заявки, филтриране и други операции с базите данни, без да разбирате абсолютно нищо от MySQL. Което е хубаво и малко мързеливо всъщност. Но за начало е много добре. Докато WordPress опет е по-малко, има филтър и action hooks, които са много функции, които се изпълняват в даден момент на изпълнението на вашия код. И по-малко правила. Тоест, ако имате нужда да мигрирате вече готов примерно проект с чисто PHP, към WordPress ще ви е много по-лесно, отколкото с WordPress. Изборът. За програмисти, ценители Drupal. Извинявам се. За програмисти, дизайнери WordPress. Именно затова имате толкова много платени WordPress теми. Защото повечето дизайнери нямат нужда да научават нови правила, нови архитектури и тъй наречения learning curve е много по-малък към WordPress, отколкото към Drupal. За големи проекти задължително Drupal. За по-малки и бързи проекти WordPress. Защото той ще ви даде почти всичко на готово. И най-важното е изгледайте системата според проектите и изискванията на клиента. Въпроси? Ако няма... Аз имам един въпрос. Ако трябва да сравним Drupal с друг CMS, с кой можем да го сравним, който да е по-близо до Drupal вместо WordPress? SharePoint. Примерно... Той SharePoint е нашу CMS. Архитектурата в Drupal MVC е? Да. В смисъл винаги има един индекс файл, който ротира. И в WordPress, примерно, се ползват темплейти, които да визуализират нещата. Физически има темплейти, докато в Drupal не винаги има темплейти. Там всичко минава през Hulk Menu. И Hulk Menu всъщност ротира нали, респонс дали да бъде темплейт или да бъде някоя друга функция, която подгръща респонс. Тоест в Drupal има някакъв контролер, който движи бизнес логика или? Ми в двата случая имаш ротиране, което минава през индекс файл. Просто в WordPress физически, задължително физически място, откъдето го отливаш, в Drupal можеш да го направиш с скрипт. Тоест няма нужда да имаш физически индекс PHP файл в всеки модул, в всеки темплейт, за да се ротират от там нещата и да имаш логика, когато ти кажа, примерно, ако избереш News 1 или News 2,
дали да ти покаже нещата по един или друг начин. Можеш да се хукнеш в група и да му кажеш, ако последният момент, където аргумент 3 ти е едно, направи това, ако е две, обаче направи тотално. А в група 8 архитектурата е си. Тоест тотално е. Да.